любов. Добре дошли в талантливия свят на децата от фондация Димитър Вербатов. Представям ви сега 9-годишната Екатерина Георгиева от Пловдив. Тя свири на цигулка и учи в Наумата и Добрин Петков, града на тепетата. На 7-годишна възраст Екатерина става най-малкият победител в историята на конкурса Светослав Обретенов. И това е само началото на нейните грандиозни успехи, които убедена съм, те първа предстоят. Запознайте се сега с Екатерина. Екатерина, честита Коледа и щастлива нова година. Надявам се, че много успехи ти предстоят, макар че ти вече имаш много успехи за гърба си. Разкажи ни накратко за себе си. Аз съм на 9 години, от град Пловдив съм. Уча в Националното училище за музикално и танцово изкуство Добрин Петков. Как се казва учителката ти под цигулка? Дарина Данкова, а моята класна е Зорница Венкова. А с кой корепетитор работиш? С Илиана. Илиана. И Николова. Тя обикновено е на пианото, когато ти си на цигулката. Тя пътува ли с теб на международни конкурси, на участие по света? Кажи ми, в колко такива конкурси си участвала до сега? Тази година 5 конкурса. 5 конкурса за една година? Да. Къде бяха те? Първа беше в София, втория беше в Ниш, третия беше в пак в София и четвъртия беше в Пловдив, а петия беше в Италия. Италия. Да си дойдем на приказката. Мисля, че ти си пожънала един огромен успех в Италия. Искам да ми разкажеш за него сега. Как заминахте за Италия? Мама и тети, понеже не са музиканти, пускат клипчетата ми в YouTube. И професор Едвард Грач, който е ръководител на цигулковата катедра в Московската консерватория, ми писа, че видял клипчетата ми в YouTube и иска да ме види на живо. И ме покани да отида на него в майсторски клас в Италия, но понеже Италия е много скъпо, се обърнаха много фондации, само фондацията на Димитър Вербатов прояви интерес към се съгласи да ме спонсорира. И след като отидохме в Италия, срещнах се с професори, те там и професорът изведнъж ми каза да участвам на фестивала. И участвах на фестивала и спечелих трето място с 16 и 21 годишни. 16 и 21 годишни участници? Да. И която си 9 годишна спечели трето място? Да. Това е огромен успех. Чувстваш ли се горда? Да. А чувстваш ли се по-различно от другите деца? Не, аз съм нормално дете. Какво те отличава? Все пак нещо те отличава. Че свира по 3-4 часа на ден. Охо, това е една голяма разлика. Не е ли много изморително да свириш всеки ден по 3-4 часа? И то на цигулка? Не. Доставя ли ти удоволствие? Да. С какво би сравнила усещането, докато свириш на цигулка? Сигурно нищо. С нищо. То е несравнимо. Да. От колко годишна свириш? От 6 годишна. Как им хрумна на мама и тата да те запишат на цигулка? Мама реши да ме запише на... Е така, за обща култура ме записва в музикалното. Но се оказа, че съм... Госпожата ми хареса и ми пусна на конкурс още на 7 годишна. А възрастта от група беше от 8 годишна и спечелих първо място на този конкурс. Едва 7 годишна, ти се яви на конкурс за 8 годишни деца и спечели първо място. Да. Как се почувства тогава? Какво си помисли? Слива. Какво си помисли? Че имаш бъдеще с цигулката. Да. Можеш ли да си представиш за бъдеще да се занимаваш с нещо друго, различно от цигулката? Не. Защо? Това си, мен ми харесва да се на цигулка и това искам само да се правя. Нищо друго. Имаш ли брат или сестра? Не. Самичка си? Да. Мечтаеш ли да имаш братче или сестричка? Да. На какво би ги научила? Бих ги научила да се трудят, да полагат много усилия и да гледат само напред, нито крачка назад. Ти си много амбициозна. Това е много хубаво. Какво би искала да кажеш на децата, които все още не са открили нищо, което им е интересно или което да им се отдава добре? Да се стремят да го открият. А на децата, които са много талантливи, но не са имали шанса да срещнат подкрепата на хора като Димитър Вербатов? Да не се отчаиват и да търсят подкрепата на хора като Димитър Вербатов. Какъв човек е той според теб? Чудесен. Много ми помогна за Италия. И според мен много благороден, за да помогне едно дете,
е много благороден. Добре, благодаря ти, че участваш в Море от любов за Димитър Бербатов, а сега искам да си кажа няколко думи с мама за теб. Искам да те помоля в това време да извикаш твоята корепетиторка и да се подготвиш да ни свириш нещо много весело, много празнично и много симпатично. Добре. Зорница, здравейте и весели празници. Много ми е приятно и ви благодаря, че сте днес с нас. Как осъществихте всъщност комуникацията с фондация Димитър Бербатов? Откъде чухте за това начинание? По принцип, Катерина беше номинирана миналата година, тъй като имаше успехи от спечелени конкурси, но истината е, че ние се обърнахме към фондацията тази година като последна спасителна лодка, тъй като пред Катерина се откри един много голям шанс. Тя получи лична покана, след като клипчетата й бяха видяни в YouTube от професор Едуард Грач, който е шеф катедра на цигулките в Московската консерватория. Той е покани лично да я види в Италия, което беше много хубав шанс за нея, но за съжаление тя е много малка и трябваше да пътува заедно с нас и финансовата страна не беше толкова приятна за нас. Да. И единствената фондация, която просто нямаше никакви проблеми, още с първото изречение, в което ние казахме, детето ни е при вас, номинирано и имаме нужда, просто казаха, разбира се, това беше фондацията на Димитър Бербатов, за която ние сме страшно благодарни. Много се радвам и аз. Какво мислите за подобни начинания? Нека да говорим конкретно. Какво мислите за Димитър Бербатов? Той е млад, красив, преуспял, в личен план нещата му се нареждат перфектно. Какви са мотивите на един човек в неговата позиция да върши тази добрина за над 580 деца в България? Знаете ли, аз все повече установявам, че един човек колкото е по-успял, толкова сякаш повече се раздава. И това показва наистина колко успял е човек. Значи, ние срещайки се с този професор, видяхме как той е изключително отзивчив, въпреки всичките си титли, всичките си успехи. Не. Също мога да кажа с Димитър Бербатов. Това за мен показва, че той е наистина един истински успял, реализира се човек, който просто не изпитва никакви лоши чувства към хората. Той раздава себе си. Точно защото е щастлив според мен от собствения си успех. Как ви кара да се чувствате таланта на Екатерина? Ние самите все още, как да кажа, след всичко случило се смятаме, че това е като приказка за нас все още. Ние не сме музиканти, никога в семейството ни не е имало музиканти. Никога не сме предполагали, че детето ни има такъв талант. Истината е, че таланта беше открит от госпожа Дарина Данкова, един изключителен педагог в Полското музикално училище. И сигурно, ако не беше тя, никога нямаше да предполагаме, че Катерина изобщо може да свири на някакъв инструмент. Камолина, това е най-трудният инструмент, цигулката. Виждам, че сте една горда майка, нямам търпение да чуя едно изпълнение на Екатерина след малко.